националните и местни будители, приноса им в духовното укрепване на нацията и просперитетът на българската нация. Това бяха част от темите, обсъдени на публичната лекция, с която филиалът на Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий във Враца отбележи Деня на народните будители. Лекцията се състоява в регионалния исторически музей, а гост-лектор бе и Руданка Манкова, учен фолклорист и етнограф. Говори за периода на Възраждането, за онези духовни така будители, които са дали тласъка към бъдещите национални борби с думите си, с мъдростта си, с решимостта си. Разбира се, отдадох повече внимание на врачанските, защото тези студенти се намират на врачанска земя, защото ходят по улици, в които са отеквали стъпките на Софрони врачански. Такива събития са важни, за да напомнят на младите за великите имена в историята и за делата им. Народните будители трябва не толкова високопарни слова, не толкова помпозни думи да се изказват, за да се величе. Трябва просто, колкото е възможно по-често, да издухваме пепелта на забравата, която времето налага. Младото поколение от това има нужда. Има нужда някъде да намери упование, особено в периоди на духовна криза. В дискусия за ролята на учителя активно се включиха студентите. Искам да призвам всички вас, студентите, които учим като цяло за учители, искам да ви призвам вие наистина да сте родителите за децата, за учениците. Искам да сте и аз също с вас, да съм будител, да науча децата на нещо. Всички възпитаници на филиала се обединиха около представата за това какво биха искали да видят в преподавателите. Най-вече разбиране и да имате както и вие, така и ние да имаме подход към човека срещу нас. Йорданка Манкова отправи призив към бъдещите педагози. Аз им дадох един пример от моята много кратка учителска практика, в която учителят на едно училище, в което постъпих за първи път като учителка, ни каза: събудете усещането си за отговорност към децата, с които ще работите. Ти си, вика, дадеш секирчето на комшията и се молиш тайничко да не ти го изхъбия. Хората са ни дали децата си. Най-святото, най-милото, най-голямото богатство на всяко българско семейство. Затова учителят трябва изцяло да се отдаде на професията си.